Бicolato. Bicolato. Što se si, samo sa bugas. Ajde да направи колата по къста. Ще разслагаме късти по колата. Еми ето ти, вземи от колата и направо слагай. Той има готови, които можеш да използваш. Дай малко тия. Накисване и после. Ето го тия. Да се избалила колата. Така се избалила колата, защото се бъсна в къст. На около Багитаба. Ди.